Здравейте, драги зрители! Ще поговорим за ересите. Ересите са много опасни, защото апостол Павел ги нарича пагубни. Те погубват човешки души. И затова ние трябва да сме наясно, да познаваме ония, които са се преоблекли в овчи кожи, но в действителност са вълци и грабители. И затова нашето желание е да ви запознаем поне отчасти с най-опасните ерести, които дават поражение върху човешките души, а и върху човешкото здраве. Истината е само една. Нема хиляда истини. А дявол е измислил стотици хиляди лъжи, за да отклонява хората от истина. По света има десетки хиляди ереси и няма да ни стигне живота, ако тръгнем всички да ги изучаваме и да ги разглеждаме и изобщо да се занимаваме с тях. Но всички те атакуват Христовото учение в най-важните неща. Ето виждате, че ония, които проповядват пагубните ереси, самите те са под проклятие. Но те не само са под проклятие, те вкарват под проклятие всички свои последователи. Господ Исус Христос дойде, за да донесе истината на човеците за живота. Той ни предупреди, че след смъртта, който вярва в Него, дори и да умре, ще продължи да живее в едно друго измерение. Затова казва, не бойте се от тия, които убиват тялото на душата, нищо не могат да сторят, но ще ви кажа от кого да се боите. От оня, който след като убие тялото, има власт да хвърли душата в огнения пъкъл. Ето в тия важни неща ересите атакуват Христовото учение. Някои от ересите, които днес се разпространяват и в България, проповядват, че след смъртта човека се преражда. Много са тия, които са се хванали за тая лъжа на дявола в различни форми. Други вярват, че след смъртта душата на човека се вселява в друго тяло. Задачата му е да отклони вярата на хората от възкресението. И както е писано в Свещеното писание, както казва апостол Павел, ако не вярваме във възкресението на мъртвите, празна е нашата вяра. Празна е и нашата проповед. Това е целта на Христовото учение. Човеците да повярват във вечния живот и като го повярват, да го получат.
да повярват на думите на Спасителя, че онзи, който вярва в Него и онзи, който го е изпратил, т.е. Творецът и Господарят на Вселената, е преминал от смърт в живот. И да умре, ще живее. Т.е. живота продължава в едно друго измерение. Когато затворим очи, ние ще разберем, че това, което Исус Христос е казал, е 100% истина. Тук ще се отклона малко, за да ви кажа какви поражения получиха евреите, поради това, че не послушаха Христовите думи. Около 40 години Светия Кръстител, Господ Исус Христос, 12-те апостоли, дяконите и първите християни предупреждават народа на Израел, че ще дойде време, когато ще започнат войни, когато Йерусалим ще бъде обграден с войски. Учениците са попитали Спасителя по какво да познаят това. И той ги е предупредил. И също така го питат какво да правят тогава, и той им казва: онези, които са в Йерусалим, да напуснат Йерусалим и да бягат планините. Онези, които са вън от Йерусалим, да не отиват в Йерусалим. Но когато това се случва и започват да падат градовете на Самария, Галилея и Юдея, оцелелите бягат не в планините, а в Йерусалим, като се надяват, че ще се скрият зад дебелите и високи 18 метра стени на Йерусалим. Тоест хората на Израел не повярваха нито на думите на Господ Исус Христос, нито на думите на апостолите, нито на думите на първите християни. Но голяма част от юдеите са повярвали. Когато започва войната, римските легиони покоряват градовете и разрушават градовете на Галилея и Самария. И след това отиват към Йерусалим. Има достатъчно време. Една година след войната умира Нерон в 68 година и войната е прекратена. Има достатъчно време хората да напуснат Йерусалим. Апостолите и християните предупреждават народа да бяга от Йерусалим. Но вместо да послушат апостолите, вместо да послушат християните, еврейските началници ги наричат предатели и нареждат да се разграбват имота на християните и да се дава на ония, които ги предават. Повярвалите на думите на Спасителя християни и юдеи, които са повярвали на християните, напуснали Йерусалим, минали през реката Йордан и отишли по думите на Спасителя в планините. Той казва: бягайте тогава в планините. Малко преди да бъде обсаден Йерусалим, и апостолите напускат Йерусалим и Юдея, минават реката Йордан и се заселват в град Пела. Каква е съдбата на ония, които се присмиваха на апостолите и на християните? Йерусалим е заграден с войска, превзете, избити са 1 милион и 100 хиляди души и около 200 хиляди са разпънати на кръстове в околностите на Йерусалим. Виждате ли колко е важно да чуеме думите на Спасителя, но не само да ги чуеме, но и да постъпиме според това, което Той ни предупреждава. 40 години в Израел се проповядва покаяние, но никой не обръща внимание. Наистина някои са преминали, отишли са в планината и така евреите се запазват. Всичко друго е съсипано, унищожено и пръснато и цялата Римска империя. Днес Господ предупреждава, че ще дойдат много лъжепророци, измамници, еретици, които ще съблазнат мнозина и ще се опитат да съблазнат дори
и избраните от него служители. Е това правят лъжепророците, лъжеучителите и еретиците. Съблазняват хората да не вярват на Спасителя, тъй като дойдат уния дни на въздаяние, те да погинат заедно с антихристите и с невярващите. За погрешните адреси човечеството е предупредено още по времето на Моисей. Погрешните адреси, това са лъжливите богове, които отделят човека от Бога, които отчуждават човека от Бога. Такъв погрешен адрес е човек да уповава и да се надява на силата на дървото. Ние сме свидетели и сме виждали такива хора, които прегръщат дърветата и се надяват чрез прегръщането и целуването на дървото да получат сила и изцерение от неизлечими болести. Това нещо се нарича идолопоклонство. Бог мрази идолите не защото те са нещо, казва апостол Павел, а защото те отклоняват неговите чада от истината и ги тикат към робството на бесовете. Много българи са заблудени. Твърди се, че около 3000 души българи вярват на учението на Дънов, а той учи, че всяко дърво е живо и че дървото ни наблюдава и ни гледа и ние може да го обичаме, да го прегръщаме и да получаваме любов от дървото, да получаваме и церение и така нататък. На първ поглед тези хора ни изглеждат смешни, наивни, като децата, но работата е в това, че когато един човек прегръща едно дърво или се кланя пред едно дърво, зад това дърво се крият бесове. Както виждате, аз съм се облегнал тук на едно дърво и зад това дърво не се е скрил дявола да ме сграбчи, а самото поклонение на дървото дава възможност на Сатана да атакува човек. Древните човеци са си правили идоли от дърво, от злато, от други неща и са им се кланяни, кланяли са се на разни измислени и лъжливи богове. Те, казва апостол Павел, са нищо, но зад тези идоли стоят духове, бесове, които се радват, когато човека не се кланя на своя творец, а се кланя на идола. И когато този човек се кланя на идола, беса има власт на човека да го обсеби, да го води, да продължи, да го мами, да го ръководи. Така че е възможно някой от вас, драги дановисти, които прегръщате и целувате дърветата, да започнете да чувате как дърветата ви говорят. Бъдете сигурни, че дърветата не говорят. Те нямат гласни струни. Те нямат тая възможност. Но може да чуете гласове. И тези гласове да ви поведат в съвсем грешната посока на отчуждение от Бога и попадане в лапите на Сатана. Естествено е такива хора, след като започват да чуват разни неидентифицирани гласове, отиват да търсят помощ от лекарите. Лекарите, които са атеисти, не могат да ги разберат. Слагат им една диагноза, шизофрения, самовнушение. Убеждават ги, че те нищо не чуват, но само си внушават. И така тръгват към психиатрията с диагноза слухова или зрителна халюцинация или така известната шизофрения. Слушах едно предаване, че в България всеки трети човек е минал през такива депресии.
Това показва, че сме много зле, че България се намира в духовен мрак. Разбира се, тъй като започнахме с учението на Дънов, а то не е негово, то е взаимствано от стари ереси, от индийския измислени богове в между индийския народ, които там са с хиляди, той е вземал тук нещо, там нещо и създал свое учение. Примесил е това учение, наречено пантеизъм, обожествяване на дърветата, на растенията, да виждаме във всяко нещо Бог. Наистина в Него, в Бога ние дишаме, живеем и съществуваме, но когато нещо се издигне за Бог, това нещо ни изолира, отчуждава, отхвърля от Бога и ние в действителност обръщаме гръб на Бога, а после му се сърдим, защо не ни е помогнал. Затова ще поговорим малко за това учение на известния в България учителя, в кавички, разбира се, Петър Дънов. Хора като Петър Дънов разчитат на духовното невежество на народа. Ние сме предупредени от Господ Исус Христос в Евангелието, че ще дойдат такива, които ще казват, че е Той, че е Христос. Със същото идва и Петър Дънов. Той твърди, че е преродилия се Господ Исус Христос. Исус Христос обаче казва да не им вярваме, да не отиваме след тях. В наши дни също има такива христозовци. Това е преподобния Мун, Висарион в Русия и някои други, които твърдат, че са преродилите се. Но интересно е как така Исус Христос се е преродил едновременно в няколко христозовци. Това е една лъжа на дявола. Дънов твърди, че ще възкръсне, че ще се възнесе по същия начин, както се е възнесъл Христос. В една своя книга той казва, тогава ще ми палите милиони свещи и ще искате да се върна в България, но аз няма да се върна. Истината обаче, че той е умрял и гробът му е тук в София на кръста. Мнозина знаят къде е, нито е възкръснал, нито се е възнесъл. Костите му са там в гроб. Така че, когато един пророк изговори 90 пророчества, които се сбъднат, и 10, ако не се сбъднат, Библията казва, че такъв пророк е лъжепророк. Спокойно мога да нареча Петър Дънов лъжепророк. Ясно, той е изпълнявал нечия поръчка българския народ да бъде развратен, за да може да стане лесна плячка на господа франкмасоните, на които той е служил. Такива като него има по целия свят, но ние да се спреме на това негово учение. Разбира се, има неща, които привличат хората. Упражненията на йогите за усъвършенстване на тялото и душата, сутрешната разходка, гимнастика, игри и танци и други неща, които привличат хората. Но зад всичко това се крие проклятието.
Проклятието на нарушаване на Божиите заповеди. Най-големото зло, което той проповядва в неговата Библия, е учението за окултизма, за спиритизма. Дейност, която недвусмислено Бог е забранил. Да се не намира такъв, който разговаря с мъртвите, който извиква духове, който пита мъртви, който вика бесове и така нататък. А той точно с това се е занимавал. Защото, казва Господ, който прави това, е гнусен пред Господа твоя Бог. Така че всички уния негови последователи, които се занимават със спиритизъм, които извикват душите на умрените, та били те и светци, та били те и апостоли, щом ги извикват и се опитват да говорят с тях, те стават гнусни пред лицето на Господа и не може да очакват благословение от Него. Каква е истината за спиритизъм? Господ Исус Христос ни разказва един случай от живота на един човек, който се казва Лазар. Водел беден живот, бил болен, страдал. Когато умрял, ангелите го занесли в лоното на Аврама. Лазар е умрял, тялото е отишло в земята. Какво са занесли ангелите? Занесли са душата на Лазар, който е отишъл на покой, починал, да си почива в лоното на бащата на вярата Авраам. Имало е един богаташ, който се обличал багринца и висон, живел разкошно, пирувал и той умрял и занесен бил на мъки в ада. Когато се мъчал богаташа, помолил Авраам и казал: „Отче Авраам, прати Лазар, защото съм на голяма мъка, да ми донесе малко вода на пръста си и да ми накваси езика, защото съм на голяма мъка.“ Но Авраам отговаря: „Не може, чадо. Между нас и вас има голяма пропаст, така че нито ние да отидеме, да можем да отидеме при вас, нито вие да можете да дойдете при нас.“ Тогава богаташът казва: „Но тогава го изпрати да отиде на земята и да каже на моите петима братя да внимават на живота си, за да не дойдат на това лошо място.“ Авраам отговаря: „Имат Мойсей и пророците, да четат и да изпълняват.“ „Не, отче Аврааме, ако някой се върне от този свят, те ще му повярват.“ Но Авраам отговаря: „Ако не вярват на Мойсей и на пророците, и да се върне некой умрял, пак няма да повярват.“ Ето в наши дни ние знаеме, че има такива случаи на възкръснали хора. Преди няколко години в Нигерия, един човек, който е бил катастрофирал, установена е смъртта, лекарите са издали смъртния акт, изпратен е бил в моргата, след 4 дни този човек е възкръснал и разговаря на хората в Нигерия. Но кой му вярва? Разбира се, има хора, които ще му повярват. И аз му вярвам. Но ония, които живеят като богаташа, ще се присмеят. Те няма да повярват. Това е пътя на душите. Те не може да се разхождат насам-насам, насам-натам. С други думи, с този пример Спасителят ни казва, че ако искаме да не отидеме в лошото място, не трябва да викаме хората от този свят да ни помагат, а трябва да слушаме и да изпълняваме писанията. И затова на спиритичните сеанси, на окултните практики, никакви светии не се явяват. Вие може ли, драги зрители, да си въобразявате и да повярвате, че святия Бог ще подчини своите свети и апостоли да отидат, да се явяват
на повикванията на нечестивите окултисти, магьосници и гадатели. Нима вярвате, че Бог ще прати ангелите си и светиите си и ще ги покори на магьосниците? Има християни, които постят, молят се и искат Бог да им изпрати някой светия, някой апостол, да ги ръководи, да им помага, да бъде винаги с тях. Или той да им бъде един вид влиятелен съдружник в техния живот. Така се молила и една наша сестра Мария. Дълго време Бог да изпрати свети Йоан Богослов, който бил любимия ученик на Господ Исус Христос. Накрая тя сънувала, че свети Йоан Богослов дошъл и казал: какво искаш? А тя казала: ми да ми бъдеш ръководител, винаги да бъдеш с мен, да ми помагаш. А той отговорил: не мога. Защо? Ами защото ти ме викаш да ти помагам. Една рускиня ме вика да и помагам, една гъркиня ме вика да и помагам, една египтянка ме вика да и помагам, аз не мога на всичките да помагам. Защо? Ми защото мога да бъда само на едно место. А кой може? Йоан отговорил: Исус може. Защото Исус е Бог и Той присъства в цялата вселена. Той може да бъде на всяко място. Затова призовавай Господ Исус Христос. Може би тук ще си помислите, че на молитвата на сестра Мария се е появил апостол Йоан и той е дошъл от този свят. Не, тя просто е сънувала един сън. Вие може да сънувате. Вашият брат, вашата сестра или вашият приятел, който се намира през един или два континента далеч от вас, той не е дошъл при вас. Бог просто ви е дал един сън, като с този сън е искал да ви даде някакъв урок. А нито тялото, нито душата, нито духа на вашия познат не е минал през океана, за да дойде до леглото ви. Така е и с сънищата. Има сънища, които са от плътта, има сънища, които са от Бога. Те са пророчески, те се изпълняват, но има и сънища, които са от лукавия, за да объркват хората. Затова ние трябва да бъдем много внимателни и да сравняваме всичко с Божието Слово. При мен дойде един поет, Костя Коста, и ми каза, че иска да го свържа с някой апостол или с някой светия. Изпратила го била някоя ясновидка Леля Славка и тя му казала: Петър Велев има връзка с светиите, той може да те свържи с някой светия и той да те ръководи и да те пази и да ти помага. Отворих Библията и му прочетах това предупреждение на апостол Павел към галатяните, което вече ви казах. Но Коста скочи, удари по масата и каза: какво ще ми цитираш, апостол Павел? Аз съм преродилия се апостол Павел. Ех, казах, щом ти си преродилия се апостол Павел, за какво ти е притрябвало да те свързвам с други апостоли, тъй като апостол Павел е един от най-великите между апостолите. Този човек си отиде и вече не се появи, но преди да си тръгне, призна, че той е последовател на учителя Петър Дънов. Един друг случай ще ви разкажа. Поканиха ме в дома на един човек, който работеше в телевизията. Детето му беше болно. Да се молим за изцелението. Току-що пристигнах в дома и след малко пристига и един свещеник от квартал Бутонец. Мнозина софиянци го знаят, отец Христо. С съпругата си те седнаха и през витерата казва: брат Петре, искаш ли
да чуеш какво е мнението на Бога за теб. О, разбира се, казах. Какво трябва да направя? Дай си дясната ръка на Отец Христос. Подадох си ръката, но в това време се помолих и казах: Господи, ако духът, който говори от свещеника, е Святия Дух, говори, защото слугата ти слуша. Но ако това е предсказвателен, сатанински дух, да млъкне и да не може нищо да каже. Държехме ръцете си дълго време и той мълчеше. Накрая попадията попита: Хайде бе, Христо, какво става? А той каза: Нищо не мога да кажа. Защо? Ами защото той се е помолил. След това седнахме на масата и попадията започна да разказва: Знаеш ли, брат Петре, че Отец Христо в миналия си живот е бил цар на България, а аз съм била принцеса? Не знаех, казвам, че той е бил цар. Знам само сега, че явно е последовател на учителя Петър Дърво. Разбирате ли какво се получава? Предсказвателен дух, който мами и лъже дори свещеници. Този човек вече е покойник, дай Боже, преди да е починал, да се е покаял. Но той е заквасил маса хора със своите проповеди за прераждането. Няма прераждане, не се лъжете. Библията е категорична. На човека е дадено един път да умре и после съд. Това е истината. Един път да умре и после съд. Какво цели лукавия с прераждането? Да отлагате времето на покаянието, да не се покаяте, да очаквате, че като умрете ще се преродите в принц или в цар или в президент или в някакъв друг. Не се мамете. Ако не се покаяте, ще се събудите в ада при дяволите. Това е истината. Това е жестоката истина. Петър Дънов имал 12 ученици и ги нарекал с имената, като имената на, като учениците на Господ Исус Христос. Случило се така, че Йоан, един от учениците, починал. Тогава неговите ученици отишли при него и казали: Учителю, ние знаеме, че ти си преродилия си Христос. И че това, което може Христос, можеш и ти, защото Христос вчера, днеска и вовеки е същия. Исус Христос възкреси Лазар. Ти можеш да възкресиш Йоан. Дънов ги помолил да напуснат къщата, където бил покойника. Постоял малко при Йоан, излезнал на вратата, и когато неговите ученици очаквали да видят живия Йоан, той им казал: Аз мога да го възкреса. И разговарях с него, обаче Йоан не иска. Той не иска да възкръсне. Разбирате ли хитростта и лъжата му? Нито си Христос, нито можеш да възкресяваш. Защото само един е, който възкресява, един е, който е живота, истината и възкресението. И той се казва Господ Иисус Христос, Синът на живия Бог. А Дънов е един лъжепророк, един лъжеучител, който умотал ума на много хора. И много от дъновистите страдат от депресии. И най-странното е, че те не получават освобождение, защото не искат да се покаят. Оттам идва и проблема. Друг такъв лъжеучител в България, това е гледачката Ванга. Сърцето личница, лъжа се,
Кой са ти? Всичко правиш и ги правиш. Учиш и ти учиш. Кажете, що ти стане 5000 години. Окултистите се опитват да я канонизират за светица, за пророчица. След публични разправи с висшите Божи слуги на 16 октомври 1994 година църквата е осветена от благоевградския митрополит Натанаил. Визата за проучване и проектиране на църквата е подписана от покойния дядо Пимен през 1992 година. Бяхме свидетели, когато Лелеванга, когато се строеше още църквата, извика Светлин и му каза: Светлине, в тази църква ти ке нарисуваш образи и физиономии на измъчени хора, на хора, които имат нужда против болестта и здравето и са дошли при мене за съдействие. Това място е характерно за хора с проблеми на здравето и свързани човешки неща с здравето, а не е място за светци. Град Дупница се обади един човек и ми каза, че неговата дъщеря се намира в много тежко състояние. Тя също, той е учител, а и тя е учителка. Дойдоха при нас и тя ми разказа, че чува някакви гласове, които й говорят лъжи, които я псуват, които говорят нечистоти. Тя разказала това на лекарите, но те не й повярвали. Аз си казах, че вярвам. Но тя не пожела да дойде на нашето събрание. Стоеше на вратата. Тогава дойде една жена от Монтана и ми каза: брат Петре, много магии ми правят. Много магии ми правят и духовете на магиосниците ме тероризират. Попитаха: какви книги четеш, сестро? А тя ми отговори: чета 3 книги, които си ги носа в чантата и където и да пътувам си ги чета. И това са книгите на Лиляна Антонова, на Ванга и на Петър Дъно. Отговорих: сестро, ти си носиш магиите в чантата и оттам ти идват проблемите. Тогава тази жена от Дупница каза: може ли да ми обърнете малко внимание? Сетих се, казва тя, бях на гроба на Ванга, на рупите, и когато си тръгнах оттам, тези гласове ми заговориха. По медиите сега се рекламира не само Ванга, не само нейното минало, но се рекламират и рупите, и църквата на рупите, а сега е направен и музей на Ванга. Разбира се, това се прави и с комерциална цел. Туристите да обикалят рупите, да си купуват кръстчета или там някакви други изгледи от църквата на Ванга, която в никакъв случай не е по канона на православната църква, и горко на тези свещеници и владици, които осветиха тази църква и това капище на рупите, където българите да ходят и да се оскверняват. Не отивайте, ако вярвате в живия Бог. Господ Исус Христос го няма на рупите, бъдете сигурни. Ето тази жена е пострадала, казвам ви този случай, за да бягате оттам. Има достатъчно храмове, има достатъчно места, където може да се помолите. Пък Господ е навсякъде,
Той казва да влезнем и в скришната си стаичка. И там, насаме с него, да му кажеме какви са проблемите ни и той е готов да ни помогне. Окултистите се опитват да я канонизират за светица, за пророчица. Нейните изказвания, че нейната баба се е била принцеса в Египет и се е преродила в България, говори, че тя също е под власт на подобни еретически учения. Ванга гледаше на захарче. Не само захарчето, но всички кристали се използват от окултистите и дявола ги лъже, че в кристалите се отразяват изговорените думи, тайните, които космоса открива на човеците в кристалите. Истината е, че лукавия се проектира там в разни образи в кристалите и мами човеците. Този, който искаше да се оскверни с гадание при Ванга, трябваше да спи на захарче, да занесе захарчето на Ванга. И когато взима захарчето, много често тя казва: сега е дошла баба ти от онзи свят и иска да ти каже това, което питаш. Или е дошъл някой друг мъртвец. Отново се сблъскваме със същото предупреждение на Библията. Абсолютно е забранено разговор на живите с мъртвите. Точно това е правила Ванга. Лъже пророчица и лъже учител. Свидетел съм на мои колеги, които ходиха при Ванга, нищо не им позна. Но най-интересното е това, че един мой приятел, Иван Йорданов, чиято сестра при трудова злополука беше тежко болна и беше на смъртен удар, майка им го изпрати при Ванга да пита дали ще оживее. Когато той застанал пред нея, тя се смутила, объркала се и всичко, каквото му казала, се оказало лъжа. Когато той отговарял: това не е вярно, и това не е вярно, и това не е вярно, накрая тя се ядосала и креснала срещу него: ти, който си благословен от Господа, какво търсиш при мен? Чувате ли? Вие, които сте благословени от Господа, вярващи, брати и сестри християни, какво търсите при Ванга и при такива като нея? Разбира се, няма да ни стигне времето тук да ви давам примери с хора, които са пострадали и хора, които са били измамени. Тя не може да бъде пророчица, защото е пророкувала лъжи. Аз си спомням за световното в Мексико. Тя каза, че на финала ще играят България и Бразилия. Когато не се получи така, журналистите я оправдаха и казаха: еми тя тогава вече се е изморила и не е могла да познае. Библията казва, че пророк, който изговори едно лъжливо пророчество, е лъжлив пророк. Не може
да говори и верни и лъжливи неща. Освен това, тя получава пари за своите утешения и за своите съвети. Наскоро по телевизията показаха, не си спомням по кой канал, един югославянин е дошъл да я попита за нещо и е оставил 500 долара. Тя си ги е прибрала, 500 долара. Господните пророци не получават пари, не взимат никакви подаръци и не взимат пари за своите пророчества. Така че тя не може да бъде и безсребърница. Както некои я сравняват с светите безсребърници Козма и Дамян. Тя е просто една гадателка, една врачка, която е била ръководена от предсказвателен дух. А този предсказвателен дух е сатанински дух. Каза, че си от Петрич. Кажи ни нещо там за твоята комшика баба Ванга, че стана много известна. Един ден се връщаме ние от черква, тук направо минаваме, само на 50 метра до нашата къща минава баба Ванга. И аз си казвам, как Ванге, ако обичаш, заповядай на гости у нас, само на 50 метра си далече от нашата къща. И тя ми каза, Иване, мене каза, духовете не ме пускат да дойда във вас, но тебе Христос те пуска да дойдеш в нас. И тогава аз казвам на моя началник апостол да отидем във Ванга, защото ни покани. И един ден преди да отидем там, аз се молих се, Боже, дай ни благодат, за да ни приеме. Защото като идеме там, тия духове може да ни изгонат. И тя, аз и казвам, как Ванге ми е, ако ние като дойдем при тебе има винаги хора, ние не можем да се доберем до тебе. Тя каза, като дойдете вие, никой няма да приемам, вас ще ви приема. И той ден се молехме, Бог ми даде видение, така става и видението. Аз дома се моля, аз се намирам пред нейния дом. Вътре беше мрак и тъмнина и отдолу беше подът с подово масло. Това показва, че тя работи с нечисти сили. И като отидахме в тях, ние се обадихме и тя излезна навънка и каза, хора, ако има някой да ви гледам, да си отидете, защото имам скъпи гости, няма да гледам днеска на никой. И си останахме ние двете семейства заедно и тя ми пита, Иване, я ми кажи как ти се явява Исус и какво ти става. Я си казвам, как Ванге, коя ми се явява Исус Христос, чувствам се, че съм най-щастливия човек на света, защото получавам неземна радост. Ако целият свет, всички материални блага са мои, няма да бъда толкова щастлив, когато ми се явява Исус или ангели. Получавам неземна радост. Как Ванга, на теб като се явяват тези същества, какво ти става? О, Иване, казва, аз губя съзнание, падам на земята и те говорят от мен. Какви ги виждаш, как Ванга? Виждам ги черни пантери, зверове, лъвове, най-такива нечистите животни, които нападат човека. И аз съм казал в едно окаяно състояние. Добре, как Ванге, ние да се молиме за тебе и аз да кажа на църквата да се молят за тебе да излезнеш от това състояние. О, казва, не дей, защото мене ме е страх от Светия Синод. Светия Синод ще ме дигнат във въздуха. И аз си казвам, как Ванге, аз не се оплаших от милицията, понеже имат автомати и пистолети, а пък Светия Синод нямат нито автомати, нито пистолети. Що те е страх? Не казвам, много ме е страх, те ще ме дигнат във въздуха. Не дей се молете пък, после викам, как Ванге? Еми, той е много страшно човек да отиде в пъкала. Там има, казвам, вечни мъки и страдания. И тя казва, не ме остават тези, не ме остават. Където ходят, те са с мен. И само тя е ходила в евангелската черква, е казала на сестрата, и казала, жената е слушала там, като е казвала, там като влезна, къде се чете евангелието, там духовете излизат отвън и казва, вътре съм на мир и спокойствие. Щом като излезна навънка, те ме нападат отново и влизат в нея. Ванга, много хора мислят светица. Даже една жена от Сандански повярвала, ма не била така утвърдена във вярата и не е знаела, че е грях да отива при Ванга. И тя води друга жена да отиде при Ванга. И Ванга е казала, ти знаеш ли какъв грях вършиш, че водиш жени при мен? Ето ти си повярвала, ти не скърбяваш Бога, като идваш при мен, защото аз казвам, не съм с Бога. Не дей водете жени при мен. И на жената е направила забележки. И много хора, аз скоро с една сестра, ушкин протендира за кръщение в Светия Дух, на Лъв мост се скара с мен. И почна да казва така, че аз говорих на един свещеник за Бога, и тя се спря там, и стана въпрос за Ванга, и тя казва, ти нищо не знаеш, Ванга е Божий служител. Викам, моля се, сестра, ако си сестра, разбира се, аз не знам.
Ванга, на мене Бог ми е дал откровение, че Ванга не е спасена жена. Ванга, ние много ки имаме грях, ако не се молим за ние, да Бог да избави от това стояние. Ванга има, по Стария Завет всички тия се убиваха с камъни. Хората мислят светица. Ако тя беше истинска светица, нямаше да я ползва милицията. Те я ползват, тя беше сътрудник на тях. И тя ми е казала лично на мен, защото аз съм се виждал няколко пъти с нея. И тя казва: Иване, аз съм в окаяно състояние. И тук страдание, и на небето страдание. И Ванга, какво да ти кажа, тая сестра с мен споря. Викам: сестро, не дей спори, вземи да четеш Библията, ще видиш, че такива хора Стария Завет всички ги убиваха с камъни, защото те заблуждават хората си. А и тя много хора е заблудила, като им каза: о, ваш е умрял, много е гладен, ваш е умрял, пи, дайте му малко ракийка, па дайте му малко винце, па е много гладен, па е много гол, та мой студен. Това неща няма нищо. Горе, който се при Бога в рая, там Бог ги облича и той се грижи за тях. Те не изпитват нито студ, нито глад, нито нищо. Те са подобни на ангели, духовете нито ядат, нито пият. Но тя казва неща, които са извън Библията. Един път пребъдвах, четех Божието Слово, всичко това е пак наяве. Така, прочета една глава, моля се, прочета и се моля. Така практикувах. И като се молех, намирам се отново в рая. Една много красива местност. На земята няма такава местност толкова красива. И в една хубава горичка, една хубава къща, и отвътре излиза моята майка. И дойде при мен. И вика: сине, виждаш ли колко е хубаво при нас? Айде, ела си при нас. И аз си викам: мамо, на земята имам работа. И излиза и баща ми. И той вика: синко, искам да ти дам един съвет. Викам: кажи, татко, какъв съвет ще ми дадеш? Ти като отиваш на духовна работа, чакай да се събират всичките. Ти почнеш, хората не са събрали още, почнеш, говориш, после идат хората, ти паш отново, па отново. Изчаквай да се събират всичките хора, защото виждам, че много се уморяваш. Аз действително много се уморявам. Представлявам една картечница, не мога да чакам да се събират хората. Мене ври като вулкан отвътре. После, понеже Бог ми даде да видя 6 пъти рая, видях такива неизразими неща. Еми, за да плачеш да умреш. Вижте какво? Аз съм плакал и още понеже Исус ми изобличи, че не е неговата воля да умра, а има да работи още с мен. И затова сега не смея да кажа: Господи, искам вече да си дойда при тебе. Аз казвах: стигат ми толкова години, дай ги на друг. Обаче Исус ми каза: има да работи с мен, и щом има да работи, и аз трябва да казвам да бъде неговата воля. И понеже даде ми Бог да видя 6 пъти рая, казвам: Господи, дай ми да видя и пъкъла, за да знам да казвам на хората, че има и пъкъл. И да ви кажа, и това беше пак наяве. И какво става? Намирам се в едно страшно място. Видях баба ми на майка ми, майка и до тук поставена в едно блато. И баба ми, образа нейния образ, и така прави. Да излезне от блатото, излизане няма. Другата баба, Бог ми каза: ела се да видиш баба ти Мария на татко ти сестра, на дядо ти сестра, къде се намира в един грамаден котел. Аз като отидах, направо се оплаши. Баба ми да видя в котела. И водата прави клък-клък-клък-клък-клък. Водата врие. Каза Словото Божие: огънът ни огасва и червят ни умира. Такво страшно видях там. Но не само това. Видях една голяма местност, хора поставени на някакви преси. Краката така висят. Сега, духовното тяло представлява както това тяло Иван, духовното също това е тяло. Но това е тленно тяло, онова е нетленно тяло. Онова може вечно да гори, да не изгаря. Но това изгаря, това умира. Онова не умира. Пак така се молех и ми се даде да видя огнено течаща река. Моста беше толкова тесен, не можех така да ми направ, минах така насърна по моста. Но това е пак в молитва, пак е наяве. И тогава по заповед не се обърна главата надолу. Какво видях? Видях не вода да тече по корито на реката, но видях огън. И този огън, с извинение, както червите врат мърсотията, така вреха хората. Огнено течаща река и хората ту пропадаха, ама с милиони народ вътре. Тия се казали: няма Бог. И не са покаяли и са отишли там. Жална работа, казвам: Господи, каквото и да става, само един ден да бъдем в Твоето небесно царство. Това е нещастие, човек да умре без Бога. Отива направо в пъкъла. Човек, който не се е покаял, не се е новородил, може да е много религиозен, отива в пъкъла. Как да не вярвам? Така един младежи по влака пътувах, говорех, аз не мога да не говоря. Те почнаха да ме се смеят, да се подиграват. Викам: сега се подигравате, но един ден как ще вие, не знам. Защото той е Бог, ме е вземал от милицията. Първим говорих за милиционер, видял Библията, видял Христос. Нека да ви поговоря.
Те казват, жив ли е този милиционер? Жив е от Петриче. Ме ти откъде си? Аз съм от Петрич, познавам добре милиционера. А, това вика, не е верно. Аз съм милиционер. С мен станаха тия събития. И те стават и до днес. Аз до сега не помня, казвам. Бог ми даде да видя 6 пъти рая. Има ли рай, чичка? Има и пъкъл, да знаете. Щом има рай, щом има затвор, има и свобода. А щом има пъкъл, има и рай. Така че, ваша работа е. Избирате, вие може да си изберете какво трябва да правите. Дали рая да наследите или пъкъл. Ваша са. Понякога ме питат, редно ли е да плащаме на свещениците, когато се молят за нашето изцерение или благословение. Ами ако искате, плащайте им, но е редно те да не взимат парите, защото това нещо в Библията се нарича симония. Един магьосник даде пари на апостол Петър и каза: помолете се за мене, дарбите вие, които имате, да дойдат върху мен. А апостол Петър му каза: парите ти и ти заедно с тях да погинеш, защото си помислил, че Божиите дарове могат да се купят с пари. Запомнете, нашето спасение, нашето изцерение е даром, без пари и без заплата от Бога. Не можем да си купим нито спасение на душите, нито прошка на греховете, нито изцерение на тялото. Разбира се, вие може да дадете дарение на манастир или на църква, но когато плащате, за да бъдете изцерени, за да бъдете благословени, няма да се получи. Защото Бог не си продава благодата. Неговата благодат е безплатна, без пари. Вие ще ми кажете, да, но църквата трябва да се поддържа, трябва да се ремонтира, трябва пари за свещеници, за техните семейства, те имат деца. Но във всяка църква има кутии, където се събират дарения. Затова не е редно, когато се извърши една молитва за изцерение или за благословение, вие да пускате в ръцете на свещеника пари. Разбира се, за погребения, за венчавки и за други треби, там се има ценоразписи, необходимо е. Не са длъжни свещениците, нали, да ви венчават безплатно. Ако има такива, които желаят да ви венчаят, това си е тяхна работа и за техно благословение. Но когато става въпрос за прошка на греховете, когато става въпрос за изцерение на тялото, парите да стоят на страна. Те са изкушения. По това може да познаете, че екстрасенсите също не са служители на Бога. Преди няколко дни дойде при мен един човек, който страдал от епилепсия. Ходил на много места, обиколил много болници, накрая в Александровската болница му предложили да му отворят черепа, за да видят в какво, къде е причината за това заболяване. Отворили му черепа, но нищо не намерили и след това му казали: ами, напразно те мъчихме, нищо не намерихме и нищо не открихме. Накрая го посъветвали да отиде при екстрасенската Вера Кучовска, която може пък да му помогне, тъй като, щом като и президента на Република България я признава, след като я е наградил с... И човекът тръгнал, отишъл при нея.
Тя му извършила един сеанс, той си платил 40 лева. Тръгнал си, но състоянието му се влошило. Започнал по-често да припада. Върнал се при нея. Казали, откакто идвах при тебе, състоянието ми се влоши. Тя го наругала, изгонила го, но той, понеже упорствал, накрая го и напсувала. И вие може да си представите каква светица е госпожа Кучовска. Аз вярвам на този човек, че е дал 40 лева. Не може да бъде пророчица. Друга измама, която се разпространява между непросветените, е астрологията, която претендира, че е християнска наука, но тя нито е християнска, нито е наука. Макар че тук там някъде се опитват да прокарат и такъв предмет в някои училища, астрология. Тя е съвсем различна от науката астрономия. Има разпространено съобщение на Германското астрономическо дружество, в което то се дистанцира от така наречената наука астрология. Защото в много астрономически обсерватории на Германия се получават писма и запитвания от астролози за движението на звездите и за влиянието им върху човешките съдби. Немското астрономическо дружество предупреждава всички, които са решили да търсят информация от астрономическите обсерватории, че ще получат отказ и няма да имат никаква информация. Те се дистанцират от астрологията и казват, тя няма нищо общо с астрономията. Астрологията е съществувала и тогава, когато човеците са вярвали, че Земята е плоска, и не са вярвали на твърдението на Библията, че Бог е окачил Земята на нищо. Много хора рекламират Нострадамус, който се представя и като астролог. Неговите предсказания са записани в неговите трудове, и той естествено е писал за наше време, и когато ги четеме, виждаме, че те не се сбъдват. Така, например, в 1999 година той е предрекал, че един вожд от арабски произход ще завладее Европа и, че през 1995 година еврейската държава ще престане изобщо да съществува. А вие знаете, че Израел съществува. Ето ви лъжливи пророчества, които не са се сбъднали. Знам, астролозите ще ми кажат, че той просто е допуснал няколко грешки. През 1972 година бех командирован в Египет и сутрин там имаше около 20-тина търговски представители от различни български предприятия. Сутрин, когато получаваха вестниците, те обикновено отваряха на предпоследната страница и четеха своите хороскопи и лъжливи предсказания. Всички до един беха членове на БКП. Какво искам да ви кажа с това нещо? Че ония, които не вярват в живия Бог,
много лесно може да повярват в едно суеверие, в една лъжа. Астрологията е суеверие. Астрологията е измама, една лъжа, която твърди, че нашите характери, нашите съдби зависят от движението на звездите. Един студент във Франция се чудил откъде е да си изкара пари, за да продължи образованието си и се сетил, че може да се представи за велик астролог. Той дал обява във вестниците, подготвил един хороскоп, в който написал неща, които на хората им се иска да чуят за себе си, и така започнали да му изпращат по 2000 франка, за да получат хороскоп от този астролог. Той се учудил, че около 90% от хората, които получили неговия хороскоп, му отговаряли, че те са точно такива, че той е много точен. И така събрал пари, за да си плати вноската за университет и да продължи образованието. Истината е, че на всички тези желаещи да бъдат излъгани е изпратил абсолютно един и същи хороскоп. Този опит е бил направен преди няколко години от немската телевизия. Те изпратили хиляди хороскопи из цяла Германия и ги помолили да се обадят в телевизията дали наистина са познали и дали това е техния верен хороскоп, дали такъв е характерът им, дали такъв е темперамент и дали такава е съдбата им. 90% от анкетираните отговорили, че са познали истината. Тогава по телевизията бил прочетен хороскопът, който бил изпратен на всички хиляди анкетирани. Един друг пример ще ви кажа. Един журналист от столичен вестник разказва, че много често му се обаждат сутрин по телефона и го молят да им продиктува хороскопа, защото не са успели да си купят вестника. А той споделя, че хороскопите, които той пише във вестника, ги взима от тук, от там, от вестниците или от стари вестници, за да може да ги изпълни и така. Представете си каква е тая наука. Но за да проверите, купете си 3-4 вестници в една и съща дата и сравнете хороскопите в тях и ще видите за каква наука става дума. И така, драги приятели, повярвайте ми, астрологията е една лъжа, която ще ви отклони от пътя на вярата. Разбира се, ще се намерят такива хора, които ще ми кажат, че един астролог им е предрекал нещо и то се е изпълнил. Аз го вярвам, че може да се е случило, защото мнозина от астролозите в действителност се ръководят от предсказвателни духове. А то се е изпълнило, защото вие сте му повярвали. Ще ви дам два примера за това как вярата в Бога може да ви донесе здраве, радост и щастие, но вярата в астрологията и в лъжата и предсказвателните духове може да ви донесе нещастие. В един дом се срещнах с един генерал и той ми разказа, че на фронта му се е случило следното нещо, което той не можел да се обясни. Неговият заместник командир дошъл и го помолил, когато той бъде убит, да отиде на погребението му и да утеши съпругата му, защото имал откровение, че тази нощ той ще бъде убит. Генерала му се скарал как може един политически командир да вярва в глупости, но он си настоявал. И за да се отърве от него, той казал: добре, добре.
Но когато този човек се излезнал, в него дошло силно внушение. И ти ще загинеш тази нощ. Но той застанал в палатката, изправил се и казал: не, аз ще оцелея. През нощта наистина станала битка, сражение, при което неговия заместник командир загинал, а той оцелял. И той ме пита: защо онзи загина, а защо аз оцелях? Защото онзи е повярвал на внушението на лукавия, че ще умре, приел го е и му дал свобода да действа за неговото погубване. Исус Христос казва, че дяволът е човекоубиец. Той може да дойде по един, по друг начин, чрез внушение, чрез астрология или друго нещо такова. А понеже генерала е отхвърлил това внушение, той е оцелел. Друг един пример. Един мой роднина го среща един астролог и му казва, че той ще влезне в 21 век, но няма да живее в него. Този мой роднина повярвал на астролога и когато идва нова година, той очаква смъртта си и наистина няколко минути след нова година той умира. Какво се е случило? Сатана, човекоубийца, е потвърдил плана си чрез астролога на този мой роднин. Той го е приел, повярвал му е и му е дал възможност да го погуби. Разбирате ли каква сила има вярата? Вярата има сила да върши чудеса. Вярата има сила да изцерява. Вярата има сила да възкресява. Но вярата в противника му дава възможност да погубва. Затова не вярвайте в подобни пророчества, които ще ви донесат гадатели, врачки, ясновидци, астролози за вашето страшно бъдеще. Ако е трябвало да си знаем бъдещето, Господ е щял да го напише на челото ни. Както казват гадателките, баячките, нищо подобно не е написано. Нашата съдба зависи от нашето поведение, от нашето отношение към Божиите заповеди. Запомнете това. Нашата съдба никак не зависи от движението на звездите, никак не зависи от волята на гадателите, на врачките, на астролозите, а зависи лично от нашето отношение към Бога и към Неговите заповеди. Да, викам това хората, Божи хората на какво вярват? Викам глупости, че това вестни извънземни, десант тук, в България десант от извънземни, не мога да се размениш. А знаете ли какво ми каза? Той забравя да ви кажа. И аз му казах: добре, ти си Сатана, с ухотиския кръг, аз и сега понякога въртя. Понякога той е наделял, страшно е. Добре, викам, нема, викам, и нямало човешка история, нема, викам, ти всичко си омърсил. И той, знаете ли какво ми отговаря? Бог дава информация, Сатана дава дезинформация. Човек да върви след когото иска. Представи си какво нахалство. И аз викам, няма дезинформация. Викам, приятелче, ще го напиша това нещо. А, той се смее вътре в мен, викам, глупости, какво ще повярва. Той ще сметнат за луда, викам. Седнах, написах колкото можах, пратих, аз въобще не се надявах, че го отпечатат. И като излезе това нещо, тъй като тръгнаха писма от цяла България, те бяха два големи чувала. И тук имам още един. Като тръгнаха тук хора да идват, но аз не мога да им обяснявам. Аз им говоря с мои думи. И те, кой е вярвал, кой не повярвал, не мога да ги убедя. Имаше сигурно много екстрасенси. Да, идваха, но ми писаха страхотно много християни.
И Бог му гради с толкова любов. Тия хора толкова много ме подкрепиха. Всякакви католици, протестанти ми писаха, православни. От Княжевския манастир ми пращаха кашони, литература. Пари ми пращаха хората, безпокояха се за мен. Пари за път да замина за Княжево. Заминах, свещеник дойде, отец Петко тук направи освещаване на дома. И ми каза, кога дойде при тебе, ще кажеш в името на Исуса, махни се Сатана. Добре, действа тая форма, да ви кажа. И той като лисичка така идва, чувствам го просто зад гърба си. И като кажа, така почва да ръмжа. Буквално, значи, всяка дума е верна в Библията, искам да ви кажа. Не взят, не дати, река е слъв. Река е слъв, точно ръмжи като лъв. Не като лъв, даже като куче. По-точната дума, да ми прости Бог, но точната дума е куче. И изчезва, махва се. Просто ти улеква, че нещо пада от гърдите ти. И сега си ме помъчва, ли? Нямаше да ме да ме чуи, той много се тревожи за мен. И ходих аз в Княжевския манастир. О, хората ме посрещнаха, как ме посрещнаха. Монахините ме стояха като войници. Посрещнаха ме като праведница, мен великата грешница. Ох. Ох, не знам. Има да ме пека това, бе. Като котка. Ох. Така ще стане, аз няма да мога да се спаси от това чудовище. Много е страшно. Крахотно животно е това. Ами, за да ме спаси в оная вечер, той някой се е молил за мен. Ако слушаш гласа на Господа твоя Бог, ще ти бъде добре и ще живееш дълго на земята. Ще бъдеш благословен на полето, ще бъдеш благословен в града. Бог ще благослови делото на ръцете ти и всичко, каквото вършиш, ще благоуспяваш. Бог ще благослови отробата на овците ти, на козите ти, собствената ти отроба и децата ти, и внуците ти ще благоуспяват. Но ако не слушаш гласа на Господа своя Бог, проклет ще бъдеш на полето, проклет в града и всичките ти работи, които вършиш, ще бъдат нетрайни и нищожни и всичко ще се разсипва по пътя ти, ако се опълчи срещу Господа твоя Бог. От това зависи съдбата ни, скъпи зрители. Затова, нека да се обърнем към Божието Слово, да вземем в ръце Светата Библия, да търсим Божията воля и Божиите заповеди в нея и да положим старание да ги изпълняваме, за да ни бъде добре на нас и на тия, които са около нас. Да поговорим за баянията, за гаданията, които също са забранени от Бога. Да се не намира такъв, който гадае, който врачува, който бае, който и така нататък. Много хора се надяват да получат информация от гадатели, които гадаят на восък, леят куршум, гадаят на снимка на този, който има проблеми. Дори гадаят на икона. Всички те се ръководят от предсказвателни духове. Независимо от формулите, които те употребяват, независимо от окултните практики, които те употребяват, зад всеки гадател, зад всеки врач стои Сатанаилов служител, предсказвателен дух. Понякога може да има временно утешение или подобрение. Сладки, медени, какво призовават гадатели? Идете и намерете здраве на този човек. Мъже ли сте, жени ли сте,
Ходите къде ходите, по горите Лилейски, донесете здраве на този човек. Какви са тия? Духове. Паднали ангели, които може да донесат временно подобрение на този човек, но те знаят, че онзи, който се обръща към гадателите, той попада под проклятие и може след това неговата душа да бъде отнесена. Това е задачата. Гадателите и уния, които се оскверняват при тях, стават жертва на враговете, жертва на противника. Макар че временно влияние може да има. Благодаря на Бога, че имам тази привилегия, което дълго време съм желала, да разкажа на хората за всичко, какво се е преминал живота ми през всички страдания, от малка до голяма. Но искам да разкажа какви са последствията от тези страшни неща, които съм вършила от незнание по този път. И за да мога да предупредя всички, които слушат, да не тръгват по този път, който аз съм вървяла. Сега, след като живеехме с тази жена и тя продължаваше да ни гледа на куршуми, да ни лее, щом нещо ни станеше, майка я викаше нея. И всички хора от махалата се я викали, не само нали, моето семейство, те от незнание. Значи тя се кръстеше, молише се на Бога, но и аз вярвах, че след като тя се кръсти и се моли на Бога, значи всичките тези неща са добри и правилни. Като пораснах вече, започнах да търся пак по същия начин, когато нещо не ми вървеше в училище, когато се разболявах, идваха в нас неща, които не знаех откъде идват. Например, слагаха жаби в нашата къща, слагаха най-различни мърсоти по джобовете ни, вътре в дома ни. И аз знаех, че тези неща са магии. И започнах да търся проблемите, да могат да се разрешат, ги търсих при гледачки и врачки. Сега, след като започнах училище в гимназията да уча, разбрах, че не ми върви в училище и реших да търся коренчета там в някаква гледачка, която дава да си слагаш коренчета и то минавало, всичко това преминавало, което не е вървяло до сега. Но след като вече се ожених, нещата започнаха да стават още по-сериозни. Много скандали имахме в семейството, не вървяха ни нещата и аз вярвах, че тези неща са от магиите, които ги слагат в нашия дом. И започнахме да търсим с мъжа ми, заедно той с мене ходеше, да търсим помощ от гледачки и от врачки. И когато вече нещата се още повече ставаха по-зле, аз не можех да разбера коя е причината, след като вярваха в тези нечисти сили от незнание, и продължавах да търся места пък от този, като не ми помогне този, примерно гледач или врач, почвах да ходя при други. И така, докато вече пораснаха и децата, нещата вървяха от зле на зле, казаха ми за някаква гледачка и врачка, която като починаха майка и татко, аз бях млада, и много ми беше мъчно и казаха, че тя говори с умрелите. Тръгнах да отивам да в Коинари се намира, да гледа тази, да ми каже причината, защо са починали, понеже знаех, че това е от магиите. И тя казва имената, всичките тези неща, които ги каза, аз ги повярвах, че са верни и започнах да разказвам и на другите хора. Обаче нещата не се успокояваха в семейството, останаха от зле по-зле. Мъжа ми започна да с всеки ден скандали, без да има причина. Започнаха нещата да се влошават и в семейството ми, с самите ми синове. Когато вече разбрах, че от никъде няма помощ, от всички тези, които ходех, аз започнах да търся пък от ходжите помощ. Отидах в Хасково при един ходжа.
Значи този ходжа ни даваше най-различни мърсоти да слагаме в яденето, за да може семейството ни да се примири, всички тези неща да се оправят. И това, което аз го правих, виждах, че нещата не се оправяха. След това отидах при ходжата в Младост. Нямаше и там резултат. Отидах след това при някаква циганка, която циганка, които те пък се занимаваха с такива неща и оправяха магиите, нищо не ставаше и оттам. И в последствие на време чук за една Щерона от Пазарджик, която тя си има екип хора, които са с нея, ходят, но аз го разбрах от това нещо от вестника, защото смятах, че това, което се пише във вестника и по телевизията, всичко е верно. Викна ги тех в семейството, вътре в нас, в дома, и тя извади на масата живаци, извади някакви косми, извади някакви перушини, всичко това казва от магиите, и затова животът ви върви така. Викнаха и в моето село, и тя по същия начин извади такива неща, които тя казва, че ги копае. А те интелигентни хора ходят с нея, костюмирани жени, които носят муски и казват, вижте тези муски, те ни помагат и ни пазят живота. Като отидах след това при този ходжата в Хасково, той също ни даде муски. И каза, тези муски никога да не смееме да ги сложиме във вода и да не ги изгориме и да не ги фалим в туалетна, защото ще стане много страшно. И аз спазвах всичките тези неща с много голям страх да не се случи по-страшно от това, което бяхме. Но нещата се влушаваха повече и повече. И когато сина ми, единия голямия ми син, внезапно се разболя и аз не знаех какво става, не знаех причината, виках наново тази Щерона от Пазарджик, ходих при екстрасенсите, които преди съм ходила, защото те са много и не мога тук да ги изброя. Те са толкова много, аз където не съм чула, там не съм ходила. И всичко, което съм вършила, е било страшен смъртен грях. От незнание виждам по опашките толкова много хора като мене. И лекари, разговарям съм и с лекари, и с акушерки, и прости, и учени. Ходила съм и при попа в Бутонец, който той пък е вярвал в прераждане. И виждах живота му колко е страшен. Обаче опашките бяха там километрични. И разбрах, че всичко това не води до добро, но не знаех вече на къде да се обърна. Чудех се защо не стават нещата, защо не се преобразяват, след като те обещават, че всичките тези неща, които те ги правят, ще успокоят хората и ще се променят нещата в живота на всичките хора. И всички вярвахме, които ходихме там. Но за съжаление, нищо не се получи в моя живот. Когато сина ми вече му стана лошо, аз се обърнах наново към екстрасенската, не ли трябва да я кажа, защото тя не знае и тя е в смъртен грях. Сега е в Трудовец. Тази жена е в Трудовец. Тя е близо в моя край там. Искам да кажа и на всички, които слушат и ме гледат, че тя е една жена, която смята, че върши волята на Бога, но всичко това е действие на лукавия. В живота и на всички такива, като нея, работи лукавия. И те просто са заблудени. И ако не се обърнат към Бога да им прости греховете, отиват директно в там, където е скърцане на зъби и скубане на коси. Аз го казвам от убеждение, 7 години съм във вярата, толкова много, така съм разказвала с такова вълнение на хората, както сега го говоря. На всички съм разказвала тези гледачки, тази гледачка, това направи, това каза, това ми позна. Но сега вече искам да разкажа на хората да стръгнат в пълен обратен път, този, който аз съм вървяла, да не вървят по него, защото ще ги заведе директно в ада. Защото Библията го казва, че всички такива, които се занимават с такива неща, с окултни неща, и тези, които ходят при тях, отиват, вършат смъртен грях и принадлежат на изтребление. Тази жена ми каза така, след като вече не може да ми помогне, тя ми каза, ами ще те изпрати сега при една жена, която ще ти оправи магиите, ще ти развърже магиите, защото аз не мога с магии да се занимавам. Аз само помагам на хората. Аз отидах при нея, тя с някакви там въртеше някакви маниста, въртеше, говореше, какво говореше, как говореше. Каза ни, че нещата ще се оправят, обаче когато дойдохме в къщи, ние изхвърлихме душеците, матраците в река Искър, в Дружба, защото нещата се влушиха и като се обръщам наново към тях да ми помогнат, те казват, еми, тя магията е в душеците.
И ние с мъжа ми, понеже сина ми казва, аз вече свършвам и не мога да издържам това, което издържах, не можех вече да се контролирам. Аз не знаех каква е тая сила. Отидахме, започнахме да ходим и при лекари, но никой не може да му познае. Даже отидах при една лекарка, която е в ИСУЛ. Не искам да й кажа името, за да не се обиди, но искам да кажа на всички, които ходят, да знаят, че тя се занимава с екстрасенси. Значи тази жена започна да ни дава лекарства, започна да ни препоръча някаква аптека специална и оттам пи лекарствата всички, като последната ни надежда беше в лекарите, но никой не можа да ни помогне. При всички лекари сме ходили, по един куп лекарства ни се давали, по цяла турба. Накрая нищо от никъде помощ и резултат. И тогава той ми каза една вечер, викала съм по три пъти на нощ линейки, мамо, не се плаши, защото вече не мога да се контролирам и ще направя нещо. И аз казах тази нощ в 2 часа, Господи, вече не мога да издържам. Кажи ми, да отиваме ли повече при тази лекарка в ИСУЛ? Или да не ходим, защото той продължаваше да ме кара да отиваме при нея. И през нощта той не можеше да спи, но сутринта, след като е заспал малко, става и ми казва, мамо, аз видях един лекар, който влиза в нашия дом. И видях с бяла пристилка и просто го разбрах, че е специалист. И се спуснах към него и му казах каква ми е болестта. И той ме хвана за врата и ми каза, тук ти е болестта. И аз тогава казах, не знам какво да направя повече. И сутринта става и казва, мамо, това сънувах, не знам какво е това, това ми се даде във видение, в сън. И отиваме в НДК-то на Божията църква и брат Петър Велев, който сега е в Дружба и където се води предаването, беше там. Аз го познавах, но сина ми не го познаваше и не беше го виждал. И в многото народ той го видя и каза, мамо, ето този човек ме хвана за врата. И аз казвам, просто вътрешно си казах, еми значи от тук нататък повече не трябва да хода по гледачка и врачка, не трябва да хода не само по гледачка и врачка, не трябва да хода и по лекари. Значи Бог е този, получих едно уверение, че е Бог този, който ще ни помогне, защото лекарите са от Бога. Но не винаги могат да помагат. Те не могат да изцеряват рак, когато останат 3 дена на човека, дори и повече. Не могат да изцеряват парализирани. Не могат да изцеряват много костни заболявания и много други болести, които лекарите не могат да изцерят. Не всичко могат. Те казват, ние сме до тука. И просто дойде в мене една вяра, че само Бог може да ми помогне. Но аз тогава бях тръгнала вече в църквата. Викнах към Господа, Господи, открий ми верния път, защото просто вече не зная на къде да вървя. И след няколко дена видях едно момченце в рейса, то започна да ми говори, вярвам ли в Бога, аз четех една книга за билките, защото обичам да събирам билки. И аз казах, вярвам. Но си викам, дали няма да ми се смее това красиво и младо момче? Обаче викам, па ще му кажа, че вярвам. И така започнахме да говорим с него, той ме покани в Божията църква, отидах там. Седнах, слушах, няма кръстове, няма като в православната църква такива неща, но наблюдавах хората, кой как се моли. Започнах и аз да се моля така, както знае, както мога. Пеех по техните песни, колкото мога, повтарях. Каза ми една сестра, идвай, защото Бог е навсякъде, но знаеш ли, че за Бог няма невъзможно и че Бог мен ми изцери от рак. И ми показа бучката на врата. Вика, аз бях болна от рак. Мъжът ми се разболя от рак и умря преди мене. И каза, свекърва ми плачеше, че ще умра и аз и ще остава малките деца на нейните ръце. И свекър ми, аз ги чух, че си говориха и тогава клекнах през нощта и казах, Господи, ако ти има, открий ми се и ми изцери да си гледам децата и ще ти служа. И тя ми показа на врата бучката и той имаше само един белек. Значи аз видях този белек, както съм виждала, когато лекарите оперират и остане белек с нож. Този белек аз го видях и просто ми се усили вярата. Започнаха да ме канат да хода на църква, започнах да разказвам проблемите си за семейството ми, за мъжа ми, които те бяха не можеше да се разрешат по начина, който аз исках да се разрешат, по-човешки. Но разбрах, че Бог може да разреши всеки един проблем. Оповах на Бога, започнах да чета Библията, започнах да се моля по моя начин и слушам кой както се моли. Започнах редовно обаче да чета Библията, защото преди я държех в гардероба без да я пипам. А то нищо не ме ползва. И след това толкова бързо Бог даде победа в живота ми, че след 2 месеца краката ми, аз не разбрах как стана изцелението. Не разбрах, ходих при брат Петър да се моли, молих се и аз самата, молиха се и другите, но аз не знаех как стана изцеление, защото
Изведнъж ми минаха краката и аз тръгнах. И благодаря на Бога за тези негови милости, защото те са много болестите ми, които ме е излекувал, но нали, понеже няма време да ги изреждам, дори аз не съм се молила за тях, а само се молих да мога да ходя, за да мога да си гледам семейството, защото имам трима мъже в къщи. Бог разреши един проблем, който беше неразрешим по човешки, и в семейството ми с моя съпруг. И аз благодаря на Бога, сина ми, който не беше добре, това бяха нечисти демони, които ние с нашето ходене, и съм го водила и него, и съм го водила и много хора такива, които като мене са тръгнали да търсят това, този техните проблеми за разрешение по гледачка и врачка. И аз се покайвам пред целия свят, видим и невидим, защото всички тези грехове, които съм ги вършила и които съм водила и други хора, това е със смъртни грехове. И аз благодаря на Бога, че ми даде тази сила да го позная, но вярвам, че когато всички се обърнат към Него и извикат: Господи, открий ми верния път, Бог непременно ще им го открие. Значи, сина ми тръгна на работа, развърза го и го освободи от тези бесове, като той след това, и той даже много скоро ми го каза: мамо, ти знаеш ли, че никой не може да разбере това, което аз съм го преживял, защото това, което докато човек не го преживее върху себе си, той не може да го усети и не може да го разбере. Но такива неща съм чувствал и знаех, че това с тези силни неща, те бяха такива нечисти духове, които аз не знах на какво се дължи, но те ме премятаха, душиха ме, нямах сили да се обърна, нямах сили, във всичко ми беше отметнало, кости, крака, ръце, такива симптоми, че чувствах, че небето не е мое, земята не е мое, не знам на кой свят се намирам. И аз казвам: Господи, аз просто не разбирам какви са тези неща, защото аз не знаех откъде идват. Но след като повярвах и започнах да ходя редовно на църквата, и ходя в Божията църква при Павел Игнатов, ходя в църквата на брат Петър Велев, където се събират много християни и където се събират двама или трима, Бог е тук и навсякъде. И благодаря на Бога за всичко, което чувам, се старая да прилагам в живота си. И разбирам, че пътят, истината и живота е Бог, защото Той казва: елате при мене, вие всички отрудени, обременени, и аз ще ви успокоя. И на всички ще дам тази жива вода, която всеки може да пие и да почувства нейните чудеса, защото те са от Бога, живия Бог, Исус Христос. Аз преди вярвах в Бога, но знаете ли по какъв начин съм вярвала? По този начин, който много християни съм ги срещала и казват: ми аз също вярвам в Бога. Ми аз съм срещала много възрастни хора, които казват: аз също вярвам в Бога. Но като им кажа, че трябва да се покаят за греховете, те казват: ми ние не сме правили никакви грехове. Еми, точно там е болката и страшното, защото те си мислят, че след като не са крали, не са лъгали, някой не са пролюбодействали, значи те не са вършили грях. А Бог казва, че дори и с помисъл ние съгрешаваме. И че човек се ражда в греха и няма човек безгрешен. И затова всички, които ме слушат и гледат, аз благодаря на всички, които слушат внимателно и които се стараят да слушат това и да не вървят по този път, който аз съм вървяла, за да не изживя това, което аз съм го изживяла. Защото всички тези страдания са дошли от тези гледачки, врачки, ходжи и такива, които се занимават с такива страшни и опасни неща, а много от тях смятат, че те помагат. Че те им помагат. Например, аз говорих в село на много хора и тя казва, едната комшика: ми аз бая, обаче ти знаеш, че то помага на хората. Ами тази баячка и гледачка, която аз живеех с нея толкова години, сега живота и ад, тя почина, но нейното семейство се разби тотално. И аз им говоря за Бога и знае, че само Бог може да им помогне. И бих казала на целия свят и ще разказвам докато съм жива, където ми падне, навсякъде, защото пътят, истината и живота е само Бог. И Той помага на всички. И само Той е ходотай между Бога и човека. Няма друго име. Имам едно писмо от Дупница, от една жена, която ми пише, че след като родила второто си дете, детето започнало много силно да плаче. Дошла една баячка да му пребае, но тя я помолила да напусне. След това тя дошла втори път. И тогава минал такава мисъл през нея, защо па да не му побая. Оставила детето в ръцете на баячката, тя му пребаяла и то заспал. Но в този момент властен дух започнал да говорил на майката. И да й заповядва: тръгвай сега по стълбите нагоре
Качи се на покрива, аз съм твоя Бог. Тя се качва на покрива и този дух продължава да й говори и казва: скочи долу и ще видиш какво голямо чудо ще сторя. Аз ще те хваня, ще те пусна да стъпиш долу на асфалта и хората ще се чудят и мнозина ще повярват. Но в този момент чула властен глас, който й казал: върни се обратно назад. Защо да се върна? Върни се обратно назад. И така тя послушала втория глас, върнала се долу и видяла майка си, мъжа си, баща й на колене да викат и да се молят, защото почудили си къде е изчезнала майката. Разбирате ли какво става при баянето? Пристига един дявол, който придружава или детето, или майката. Затова слушайте се в съвета на Божието Слово. Не дейте да търсите помощ от гледачки, от баячки. Ще ви кажа още един пример. Доведаха две деца при мен, които страдаха от епилепсия. Молихме се. Нашето събрание и тези деца беха освободени. Минаха много години. Те пораснаха. Във влака видях баща им. Той се радва. Но по едно време пристигнаха отново. Майката, бащата и бабата. И се оплакаха, че епилепсията се е върнала върху двете им деца. Тогава ги попитах: вие сте допуснали нещо, не може така без причина. Те обаче скриха от мене и казаха: няма такова нещо, майката и бабата твърдеха, че нищо не са правили. Но бащата каза: лъжат. И двете се занимават с леене на куршум. Явно тези жени с леенето на куршум са си припечелвали нещо, но тия деца са били натоварени от предсказвателните духове и децата им отново са започнали да припадат. Много са примерите за хора, които са ходили да им леят куршуми, да им гадаят, да им врачуват и почти без изключение всички са били депресирани. Тая е причината, драги зрители, за това, че голяма част от българите са депресирани. Всеки трети българин по свидетелство на медиите е преживал някаква депресия. Това е причината. Търсене помощ при противника. Той е който ни депресира. Той е който тероризира малки и голям. Обърнете му гръб. Обърнете се с лице към Господа Исуса Христа, който е извора на живата вода. Дойдете при Него и пийте от живата вода. Захвърлете всички изпукани щерни, всички изпукани съдове, които ви предлага човеци. Те ще ви напоят с отрова. Затова съм напълно съгласен с решението на Светия Синод. Да не се проповядва в училищата, да не се преподават други религии, защото те ще бъдат духовна отрова за децата на България. Или вероучение, или нищо. Това е истината. Защото във вероучението има благословение, а в другите от сан докус религия има проклетии, има проклятия, има депресии. Това е и причината, че българските деца все повече и повече стават агресивни, защото им липсва една добродетел, която се нарича себеобуздание, а тя се придобива чрез вяра в Господа Исуса Христа и действието на Святия Божий Дух. Тя е плод на Святия Дух. Ако ви интересува тази тема за вероучението, може да научите повече от диска едно мнение за вероучението, което ние записахме. Е,
друга измама, която се шири из България, че учението на йогите е физкултура и с тая физкултура можем да си подобриме здравето и да получим най-различни духовни и физически изцеления. Зад обаче, зад йогата и зад тия упражнения стои духовно-сатанинско учение, което поразява душите на хората, и аз съм свидетел на такива хора, които се занимаваха с йога, след това повярваха и минаха през един много труден период в живота си на освобождаване от насилието на бесовете. Две православни християнки беха много добри ученички в школата на Евтимов по йога. Но те се разболяха. Едната беше с артрит по целия гръбнак и на двете раменни стави, с страшни болки. Не само, че не й помагаше упражненията на йогите, но тя твърди, че те вече беха станали страшна инквизиция за нея. Нейната сестра, медицинска сестра, страдаше от страхотно главоболие, което не се повлияваше от никакви медикаменти, от никакви лечения. Опитите с акупунктура, акупресура, не само, че не даваха резултат, но влошаваха състоянието. Когато тези две сестри се покаяха, отказаха се от учението на йогите, молихме се за техното изцерение. Само за една нощ, болната от артрит с ошипяване на целия гръбнак беше изцерена. Техният учител дошъл и ги попитал: вие ми бехте най-добрите ученички. Защо напуснахте школата? А те му отговорили: повярвахме в Господ Исус Христос и намерихме изцерение на телата си и душевен мир. Той се замислил и им отговорил: щом сте достигнали до душевен мир, това е много повече от учението на йогите. Защо ви е притрябвало, драги зрители, да се измъчвате с учението на йогите, когато можете да отидете на църква, да потърсите Бога, да го помолите да изцери телата ви, да прости греховете ви, да сключите мир с небето и да намерите душевен мир. За онези от вас, които желаят, може да намерят коментари към мирния договор в два наши диска. Там ще научите какво трябва да направите, за да сключите мирен договор с Небесното царство и да разберете, че и учението на йогите, и различни учения и практики, като рейки и други, които сега се рекламират, ще ви заведат на погрешен адрес. А адресът на душевния мир се намира при Господ Исус Христос. Аз съм пътя, истината и живота. Там ще намерите живот. И то какъв живот в изобилие. Моите очи видяха изцерение на болни от рак, от тумори, от Паркинсон, от епилепсия, от шизофрения. Господ ги изцери, защото тези хора беха търсили Бога на подрешни адреси, а сега намериха истината. Наркомани, които се обърнаха, а сега намериха истината. Затова и вие, драги зрители, не си губете времето, не се лутайте наляво и надясно, но обърнете се към извора на живота, към Господ Иисус Христос.
Спомням си, че има един българин, който се казва покойник Петър Димков, природолечител, който използваше и ирисовата диагностика. Аз съм се срещал с него няколко пъти. Трябва обаче да ви кажа, че той не можа да ми познае. Дори се обърка. Видях в неговата къща, той живееше на кръста в една скромна къща, скромна обстановка. Но там, на рафта, беха наредени книгите на Петър Дънов. Ние, човеците, страшно и чудно сме сътворени. Наистина Господ Исус Христос казва, че ако на някого окото е здраво, то и цялото му тяло ще бъде здраво. Разбира се, тук Спасителя говори за в духовен смисъл, че ако ние гледаме с духовни очи, с чувства и мисли в сърцето си, с добри пожелания и намерения към човеците, а не с лукаво око, ще бъдем и духовно здрави. Корена на ирисовата диагностика е някъде в Китай. Много също се рекламира китайската стара медицина, но която пак е свързана с гадание по небесните тела или пък с астрологията. Много се рекламира също така акупунктурата и акупресурата. Иглообождането и масаж на съответните нервни възли, наречени в източните религии чакри. В България, в НДК имаше конгрес по акупунктура. Много добре си спомням, че един китайски професор говореше и казва: ако мислите, чрез акупунктура може да изчезва туморни образования, жестоко се лъжите. Истината е, че чрез иглообождане може да се отстрани и премахне някоя мигрена, някакво друго заболяване, като се възпали съответният нерв. И тази страна или това място се намали, нали, възпалението на нерва. И така нервите се успокояват и болката може да премине. Точно тогава, по времето на този конгрес, мен ме разпитваха в Първо районно и един от следователите ми каза, че с акупунктура се вършили големи чудеса и че той можел да ми даде литература по този въпрос и аз да захвърля Евангелието и да се хвана с ирисовата диагностика. Цитирах му този професор, а той ми каза: той като е професор, та много знае ли? Какво си въобразява той? Това беха думите му. Аз нищо не му казах, но си помислиха: пък ти като си ченгета, повече ли знаеш от професорите? Наистина, това беше написано в едно списание, не си спомням, ако не се лъжа, тогава беше Здраве, но няма кой да чете и няма кой да се вслуша в това, което тези хора, които са специалисти, които познават, нали, ирисовата диагностика, познават историята на ирисовата диагностика, а слушат едни други величаенето: знаеш ли какво голямо чудо стана, познаха ми. Зад ирисовата диагностика стои предсказвателен дух. Това е истината. Не разсветло, не разсветло,
Няколко думи за хипнозата. Известно е, че в Банкя имаше такова училище, научаване езици чрез хипноза. Или релаксация. Познавам такъв човек, Лука, който отиде, завърши тая школа, но след това този човек се оплакваше, че го нападат нечисти помисли, че го измъчват, че не му дават възможност да спи нощно време, че го боли главата постоянно. Какво се е случило? При хипнозата се отваря едно прозорче в подсъзнанието и се дава възможност на такъв предсказвателен дух да се намъкне в този човек и този човек да бъде обсебен. А този дух може да знае не само английски език и не само немски език, той може да знае много езици. Спомням си в едно списание прочетах, че в Украина, ако не се лъжа, чрез хипноза един човек научил Библията на Исус. И той можел да ви цитира цели глави от Библията. Но когато се събрали една група християни и се помолили за него, този предсказвателен дух да го напусне, този човек бил освободен, настанал мир в душата му, но не можел вече да цитира Библията. Не знам дали ме разбирате какво искам да ви кажа. Вие ще кажете, да, ама той е направил нещо много велико. Научил го е да цитира Библията. Веднъж един християнин, евангелски християнин, имал видение, че дявола стои на авона и цитира точно Библията. Тогава дошъл един друг дявол при него и му казал: Господарю, но какво правиш ти? Ти цитираш Библията. А той, а Сатана се усмихнал и отговорил: Какво като я цитирам, нали няма благодат? Така че каквото и да научите, по този начин няма да имате полза от него. Бягайте! Бягайте от този начин на изучаване на чужди езици, бягайте от хипнозата, защото съзнанието се приспива и какво се случва? През подсъзнанието се промъква предсказвателен дух. Същото се прави, когато човек взима наркотици. Неговото съзнание се приспива. Когато се напие, неговото съзнание се приспива. Когато се развихрят страстите от сатанинската рок музика, неговото съзнание се приспива. И това е задачата на лукавия. Тези методи се използват при вуду магии, при някои лъжливи религии с цел ония, които ги практикуват, да бъдат обсебени от предсказвателни духове и да се правят на велики пророци. Друг вид окултизъм е употребата на багети. Това са едни дървени пръчки или електроди, които гадателите ги носят в ръцете си и търсят съкровища или вода. Когато багетите пресичат, както те казват, силовите линии, които идват от съкровищата или от водата, те реагират и подскачат в ръцете на гадателите. Аз съм свидетел на такива хора, които страдат от страхотно главоболие, някаква тежест ги мъчи,
нощно време ги газат разни нежелани квартиранти в спалнята им. И когато ги попитам, търсите ли вода и съкровища с багетите, казват да, но това е наука. Каква е тая наука? Просто тези хора са обладани от предсказвателен дух. Той знае къде има вода, знае къде има съкровище и реагира, като повдига багетите в ръцете на гадателите. Когато намерят къде се намира водата, те опъват една рулетка и гадателят тръгва отгоре върху рулетката. Рулетката показва дълбочината на съкровището или на водата. И аз питам гадателите, как силовите линии, как космическите лъчи познават деленията по рулетката? Как ги познават? Не могат да ми отговорят. Защото те са убедени, че това са силови линии, че това са магнитни линии, които повдигат, завъртат багетите. Наистина, когато магнитните линии се пресичат от проводниците, тогава в тях се произвежда електромагнетизъм и те реагират. Но това е една измама, дявола знае тоя процес и тоя закон и сега ги лъже, че магнитните силови линии, нали, повдигат багетите. Същото нещо е гаданието и меренето на кръвното налягане с сантиметър. Човека взима една халка, златна халка или една игла, един конец и тръгва по делението на сантиметъра, който го е поставил върху ръката. И когато стига на 120 примерно, халката се разлюлява. Мери си кръвното налягане с апарата и наистина вижда, че е 120. И той казва, ето, магнитите, силови линии пресекоха, нали, точно на 120. И аз ви питам, вие, които си мерите кръвното налягане по този начин с пръстени сантиметър, как силовите линии познават деленията на сантиметър? Разберете, това е предсказвателен дух. Това е демон. Как пръстена ще познае деленията? По какъв начин? Това е демон и затова вие, които си мерите кръвното по този начин, ще имате проблеми. Ще ви болят главите. Няма да може да спите. Ще чувате да ви се тропа из апартамента и от спалнята. А той идва от тоя, който ви е показал какво ви е кръвното. Психоаналитиците върват на прав път, като разговарят с болните и карат те да се изповядат. Но това е само половината от истината. Когато един човек си изповяда греховете, когато изповяда това, което го тормози, което го измъчва, той получава известно разтоварване. Но истината е, че психоаналитиците, дори да си изповядате всички грехове пред тях, ако тези хора са атеисти, нищо не могат да ви помогнат. Те просто копират нещо от служението на църквата и от Библията. Както комунизма прекопира нещо от деяния на апостолите, на всеки го според нуждите, и вие знаете какви са нуждите на нашите депутати и какви са нуждите на нашите братя от село.
и никой не се съобразява с нуждите на сираците, на вдовиците, на самотните. И така да се върнем на този процес. Когато един човек отива при психоаналитик и той разказва всичко това, което се случва с него, той ще му даде някакви наставления, които трябва да изпълнява, ще се опита да го успокои, ще му даде и лекарства, но работата е в това, че много често тези заболявания не са заболявания на тялото, а това е заболяване на душата. А душата не може да бъде лекувана от лекари. Душата трябва да бъде лекувана от свещениците, от свещенослужителите, но и те не го правят. Тук, там има някой свещенослужител, който върши тия дела като психоаналитик, сяда с човека, разговаря с него, успокоява го. И когато човека си изповяда греховете, свещенослужителят може да каже: в името на Господ Исус Христос ти прощавам греховете, измивам те с кръвта на Господ Исус Христос, очиствам те от всяка неправда. Психоаналитика това не може да направи, защото той не вярва. Дори и да го направи, той няма тая власт. Той няма власт за това. Затова тичането при психоаналитиците ще ви завърти в тоя кръг на окултизъма. Вие ще изповядате греховете си, ще се развихри противника срещу вас и естествено е, че няма да имате никакъв резултат. Ето казвам ви примера, който започнахме в началото с този човек Владо. Той ходил при психоаналитик, ходил е при психиатри, ходил е при различни лекари, ходил е при екстрасенси, ходил е при Вера Кучовска. Никъде няма отърваване от този дух на епилепсия, защото за да бъде освободен, този дух трябва да бъде изгонен от него. Той трябва да каже греховете си и да се помоли за прошка на греховете. И аз ви питам, вие, които ходите при психоаналитици, и се обръщам към психоаналитиците, казвате ли вие на вашите клиенти: покайте се, молете се за прошка на греховете ви? Няма да стане без прошка на греховете ви. Защото грехът ви ще ви намери, казва Библията. Където и да отидете, където и да бягате, при каквито и врачки, гадатели, астролози и други шарлатани да си давате парите, грехът ви ще ви гони до тогава, докато вие отидете в храма, изповядате го, оставите го, молите се да ви прости Господ греховете и тогава нещата тръгват в правилната посока. По книжарниците може да намерите книги за голямата сила на бялата и на черната магия. Много млади момичета, пък и мъже, почернят живота си, разбиват живота си, като отиват при магиосници, за да им направят бяла магия за любов. Те харесват някое момиче или момичето харесва някой мъж, отива при магиосника и казва: искам този човек да ме харесва, да се ожена за него и така нататък. Не е тоя начинът за женитба. Библията не е дала този начин мъжете да се харесват и жените да се харесват чрез омотаване на ума и чрез сексуалния нагон и страсти. Това прави магията. Магията за любов е пращане на един блуднически демон. Един мой колега ми разказа какво се е случило в град Кукуш. Там имало един кръчмар, който много харесвал една красива девойка, но тя не го харесвала.
Той отишъл при магиосницата и казал: моля те, направи магия на това момиче да се ожени за мен. Магиосницата срещнала момата и подарила една ябълка, а тя отивала на църква. Момичето казало: добре, бабо, благодаря ти, но сега отивам на църква, трябва да си взема нафорка и затова няма да изям ябълката, а ще си изям, когато се прибера от дома. Но тази мома решила да си направи експеримент. Тя нарязала ябълката и я дала на свинята. Свинята изяла ябълката, разчупила котъра, хукнала през селото, влезнала в кръчмата и започнала да скача върху кръчмаря. Кръчмаря извикал магиосницата и казал: абе, жена, аз ти казах да омагиосаш момата, а не свинята. Но явно тази жена е изпратила такъв сексуален демон. Има един случай, който ми разказа една измъчена жена. Тя от Самоков. Отишла при ходжата и му казала: ходжа, много харесвам този мъж, искам да направиш той просто да полудее до мене, за мене, и аз да се ожена за този строен висок мъж. Така и станал. Ходжата казал: добре, чожум, но трябва да ми донесеш една жълтичка. Занесла тая жълтицата, този човек се влюбил в нея, започнал да я преследва, крайна сметка се оженили. Но от бракът им се родило едно момиче, което било обладано от бесове. Домът им се превърнал в ад. Мъжа я напуснал. Тя и сега живее с болната си дъщеря, която често ходи в психиатрията. От време на време това момиче изпочупва всичко, каквото има за чупене в дома. Набива майка си и не може психиатрията нищо да й помогне. Този демон на любов е донесъл този плод на това семейство. Не си играйте с огъня. Какво трябва да се направи, когато някой е направил това нещо? Трябва да изповяда греха си. Трябва да се откаже от сексуалните демони и бесове. Директно, без да крие нищо. Трябва да се моли за прошка на греховете. А пострадалия да бъде заведен в църквата. Той също да се изповяда. Да се отрече от наследствените грехове. Да се отрече от греховете на майка си и баща си. Но майката и бащата ги е срам да му кажат, естествено. И предпочитат дъщеря им да се мъчи. А и те и двамата трябва да се покаят. Това е. Не може да има бяла, добра магия. Няма добри магиосници, не се лъжете. Магия за смърт, черна магия. Какво представлява черната магия? Магиосника призовава един демон на смърт, който отива и тероризира изпратеният до него демон. Обикновено се взимат кости или пръс от гроб или други мърсоти, с които се осквернява дума на онзи, който ще бъде омагиосен. За да има успех магията, човека трябва да бъде омагиосан или отстранен от Бога. Магиосниците знаят, че благословените от Бога не ги хващат магиите, а магиите се връщат върху тях. Както за бялата, така и за черната магия. Този демон може да започне да тероризира някой човек. Shit.
vedi? Questo è agganciato qui, no? Tanto si aggancia di là, quindi è aperto dentro, no? Poi io leggo le mani qui, qui, leggo i piedi qui al... Si può vedere, vedere questi? E questo leggermente se, ecco, può legare il braccio, vede, può legare il braccio di qua di là e i piedi lo stesso a questo piolo qui. Dunque, e qui se c'è questa cinta perché sono terribile, questa qui per legare la vita in modo che non si muova. Entro almeno a questo braccio, cioè, vede, sotto, vede, qui c'è, ecco, si vede in questo modo, si vede, altrimenti non si regge, e rompono tutto. Dunque, tutto questo, adesso vi faccio vedere cosa sono capace di fare questo qui. Questo può essere una ragazza che va dentro, questo è d'acciaio, questo corrisponde a questo qui, no, corrisponde, vediamo qua, guarda, passo una qui dentro, allora, se lo troviamo, ecco, questo sarebbe questo, vedete come l'ha ridotto? È difficile portare con le mani, non è possibile. Ha visto? Martina and her parents have been coming to see Padre Alfredo regularly for the past 6 months. The family has turned to the exorcist in an attempt to solve problems which have troubled their daughter since she was 8 years old. Although Martina comes to the sessions willingly, as soon as she enters Padre Alfredo's bunker, she suffers a violent reaction. For her own safety, she has to be restrained before the exorcism can begin. Oh, tu l'inferno, vai! Prende l'acqua, padre, prende l'acqua, l'acqua. Sì, non ci ho pensato, ma... L'acqua. Non ci ho pensato. L'acqua. Sta buona? No! Sta buona, forza. Ci avevo pensato, The exorcism consists of a ritual first formulated in 1614 and updated by the Vatican 2 years ago. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Vaffanculo! Signor Gesù Cristo, mio Dio, per vederlo Padre, Dio universo. È di Cristo, è di Cristo, è di Cristo, ecco l'acqua del Signore Santo. E Don Gesù Cristo viene una forza particolare. Dunque c'è, ho notato questo, a volte il demonio, quando, siccome l'esorcismo sono come potesse uno bastonate, picchia il demonio, no? E mette l'acqua santa per la mano, mi brucia, mi sono accorto di questo. Il demonio è furbo e cerca di parlare per riposarsi. Avete visto mai i pugili? Quando si danno i pugni, a un certo punto si abbracciano, si riposano, respirano un attimo. Il demonio fa la stessa tattica, dunque parla e io invece non bisogna dargli retta. Continuare l'esorcismo, in modo che non ci attregua, sono botte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Murigno. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. Benedetta fra le donne. Santa Maria, ma libera. Ma Maria, no, maligno, Cristo è più forte. Caccele via. Di la verità. Di la verità. Di la verità, questa signora, esiste o non esisti tu?
Il demonio esiste o non esiste? Esiste! Esiste il demonio! Come fa a dimostrarlo? Come fa a dimostrare col che esiste? Le guerre, tutto! Tutto! Ma questo... Io esisto! E chi ma... non ci crede in bene? Ma questo... Този демон може да започне да тероризира някой човек. Да го измъчва. Да го плаши. Но той не може да го убие, ако онзи не се съгласи да пожелае смъртта. Затова, когато имате такива нападения, или чувства, или желания за смърт, или за самоубийство, трябва да бъдете категорично да отговорите с категорично не. Крайна сметка такива хора може да стигнат до самоубийство. Трябва да ви кажа, че за бялата магия някои жени използват случая да вземат от кръвотечението си, да сложат в кафето или в яденето на някой нейн приятел или мъжа си или така нататък. Но искам да ви кажа, че миналата събота дойде една жена, която направила такава магия на мъжа си, а той по някакъв начин разбрал. Набил я и я изгонил. Това е резултата на такива магии. Не се занимавайте с тия мърсоти. Не се занимавайте, защото резултата е демонично нападение, демонично натоварване и ако не се покаете, вечен огън. Бог говори за магиите в Библията на много места и казва, че ще ги избие от ръцете на магиосниците. Поради магиосничество Вавилон е бил унищожен, защото в Вавилон са се занимавали много с магиосничество, с окултизъм, с гадания, с астрология, а знаете, че Вавилон е престанал да съществува. Той се намира, ако не се лъжа, на известно разстояние от Багдад на юг. И пророчеството е, че никога няма да бъде възстановен. Така, бягайте от магиосниците, а ако има такива, които все още се занимават с тях, побързайте да се покаете. Деяния на апостолите има един пример, 19 глава, където магиосниците донесоха магиосническите си книги, унищожиха ги в краката на апостолите и се покаяха. Много е писано за магиосниците. Свети блаженния Августин препоръчва магиосническите книги да не се хвърлят, а да се изгарят, защото те може да попаднат в ръцете на непросветени, от любопитство да се опитат, да пробат да видят дали магията действа и така да погубят душите си. Разбира се, вие може да видите на Славейков бяла и черна магия, може да видите книгите на Ванга, на Дънов и други еретици. Внимавайте и бягайте от такава литература, защото ще внесете проклятие в домовете си. Толкова за магиите. Едно знаете, че вън от Небесното царство ще бъдат магиосниците. Ония, които вършат магии, няма да влезат в Небесното царство. Защото увреждат хората и правят хората да страдат, или както е писано в Библията, вие правите онези, които аз искам да са радостни
вие правите зло и ги наскърбявате да се занимават с да воюват с паднали ангели и с бесове. И накрая да поговорим малко и за много нашумялата тема напоследък за тамплиери, франкмасони. Може би сте чели вече книгите за тайните общества. Интересно е, ако те са толкова добри, защо са тайни? Ако правят толкова много добро, защо се крият? Исус Христос казва, че който върши добро, върви към светлината, за да се видят делата му, че са по Бога извършени. Франкмасоните не отиват към светлината. Те се представят за мъдри, за умни, за добродетелни, но в същото време се крият. Задачата на франкмасоните е световно господство. Няма защо да се лъжим, защо да се заблуждавам. Те мечтаят за един нов ред на планетата, в който нов ред те да бъдат господарите, а останалите да бъдат роби. Самия той бунт против небето и зареда в планетата и против хармонията в планетата говори, че са врагове на Бога. Макар че може да има евангелски пастири, свещеници, владици, които да са тамплиери, които да са франкмасони. Напоследък е модерно едно движение, наречено New Age, нов век. То никак не е модерно. Малко преди да дойдат на власт в Германия нацистите, то е било много модерно в Германия и се е наричало нов ред. А сега е нов век. Или както народа казва, от трънта на глокче е по-висок. И тамплиерите, и масоните се занимават с окултизъм. Те приемат учението за двата равнопоставени богове. Бог на доброто и Бог на злото. Няма такова нещо. Няма друг Бог, освен един на го Бога, пише в Библията. А другия Бог, когато те почитат и уважават, това е Луцифер, преносителят на светлината. Но той е бил преносител на светлината, а сега е носител на тъмнината и затова те се крият в тъмнината. Разбирате, те си имат планове, имат си протоколи, които се стараят да изпълняват. И аз искам да ви кажа 2-3 точки от тези протоколи. Една от точките на протоколите им е младежта в целия свят да бъде развратена, народите да се развратат, та Бог да ги предаде в ръцете им. Това е учението на николаитите, това е учението на Валаам от Библията, когато Валак искаше да победи Израел, Валаам му каза, че това е невъзможно. Ако той иска да го победи, трябва да разврати този народ и тогава Бог ще го предаде в ръцете му. Точно това правят те. С различните модерни музики, танци, облекла, разголването, внасянето на презервативи в училищата и всичко това, което се прави, задачата е само една. Младежта на България да бъде покварена, за да бъде предадена,
да бъде предаден този народ в ръцете на франкмасони. Техната задача е световно господство. Те имат план. Разделили са Земята, планетата на 10 сфери. Една от тези сфери е Европа, друга е Мексико, Съединените щати и Канада, трета е Южна Америка и така, 10 сфери, които те трябва да завладеят и в крайна сметка ще трябва да възстановят един управител на цялата Вселена. Те считат, че ако има двама царе на планетата, ще има противоречие. Но ако е един, няма да има противоречие. Дали искат, дали не искат, волно или неволно, те работят за възцаряването на личността Антихрист. Малко преди да настане второто пришествие, личността Антихрист ще бъде възцарен от франкмасоните. Той ще царува 3 години и половина, ще бъде разкрит от еврейския народ, ще бъде отхвърлен и Господ с диханието на устата си ще го погуби. И тогава ще дойде второто пришествие или второто идване на нашия Господ Иисус Христос. Времето за разкриването на Антихриста е много близо. Бъдете внимателни. За съжаление, научавам, че някои добри, млади хора, християни, се заплитат с темплиерите, заплитат се с масоните и не си дават сметка, че отиват при врага на човешкия род. Разбира се, светът ще се обърка, ще настане голяма икономическа криза, а тя вече се задава. И тогава ще се яви един, който ще предложи проект за наставане на ептиния, на мир в целия свят. Този проект ще бъде приет. И според светите отци ще настане ептиния, но поради липса на морал, ептинията ще бъде прекрасно условие за развихряне на всички видове пороци, което ще донесе крайна сметка осъждението на човечеството, изгарянето на планетата Земя и възстановяването на Христовото царство, в което блаженни и святи са ония, които ще живеят първо 1000 години, а след това и при цялата вечност. Заслужава ли си заради материални блага, братко и сестро, да загубиш вечния живот? Заслужава ли си заради земна слава да загубиш вечния живот? Не си заслужава. Бягайте от изкушенията. Бягайте от съблазните. Не ви трябват нечестно спечелени пари. Не ви трябват измамителната слава. Не ви трябват удоволствията, които могат да ви заведат в погибел. Трябват ни покаяние. Трябва ни молитва. Трябва ни приобщаване към Бога. Трябва ни спасение на душите ни. Прошка на греховете ни. Изцерение на телата и духовете ни. И вечен живот. Това е, което ни е най-необходимо. Вечен живот. От всичко, което казахме до сега, знам, че нашите противници ще ме обвинят в липса на толерантност. Но това не е така. Моето желание е
тези хора, които са излъгани, които са подведени, да се опомнат, да се свестят и да се върнат при нашия Небесен Отец. Ние не можем да бъдем толерантни с лъжата и да ставаме лъжци, за да сме толерантни. Не може да бъдем толерантни с крадците, не може да бъдем толерантни с убийците, а окултистите, еретиците, те са убийци на човешки души. Ние не можем да бъдем толерантни с тях. Но онези, които са излъгани, Бог ги обича. Дори и самите еретици, и тя ги обича. И неговата задача е хората да се спасат. Затова призоваваме. Всички еретици, покайте се. Сега имате още шанс, докато сте живи. Покайте се, обърнете се към Бога. Това е нашата толерантност. Исус ви обича. И ние ви обичаме. И съжаляваме, че толкова много българи са объркани, омотани в разни ереси и пътуват към ада. Ако ние бъдем толерантни с техните заблуди, ние ще им помогнем и ще ги бутаме да паднат в ада. Затова не можем да бъдем толерантни към ересите. Ересите трябва да бъдат изобличавани. Апостол Павел пише: не участвайте в безплодните дела на тъмнината, а повече ги изобличавайте. Изобличавайте. Като поговориш с еретик един, два и три пъти, остави го, отстрани се от него. Защо? Защото ереста е зараза. Това е, което искам да ви кажа. За толерантността. Бъдете толерантни към хората от различните религии, от различните етности, но измамата, лъжата, не бъдете към нея толерантни, изобличавайте я. И тогава Господ ще бъде с нас, както ние често обичаме да казваме: Господ да бъде с всички нас. Амин. Oh!